Навлизаме в сериозна фаза на епидемията, предупреди здравният министър. Ще се въвеждат ли нови по-строги мерки? Само България ще има дефицит по-малко 3% според есената прогноза на Европейската комисия. Дефицитът при 3/4 от държавите ще бъде 6% или повече. Тръмп оспорва вота в 4 щата. Съперникът му Байден се приближава към победата. Ще удържи ли преднината? Здравейте! Вие сте с новините в 18. Заразата COVID-19 расте стремглаво. Само три области в страната са извън критичната червена зона – Видин, Добрич и Силистра. Според данните има нови 4054 заразени, т.е. за последното денонощие 31% от изследваните са с коронавирус. Министърът на здравеопазването Костадин Ангелов предупреди, че страната навлиза в изключително сериозна фаза на заболяването. Това даде повод на главния здравен инспектор днес по време на брифинга на щаба да предложи нови по-строги мерки. Ще се съгласят ли обаче с неговото мнение управляващите? Колегата Милена Кирова събра и обобщи всички гледни точки по темата. Милена, към теб. Добър вечер. Днес доцент Ангел Кунчев, главният държавен здравен инспектор, предложи прецизиране и затягане на част от мерките, свързани с борбата с коронавируса, сред които заведенията да затварят вечер след 22-23 часа, а в отделни области на страната учениците между 5 и 12 клас да преминат изцяло в дистанционна форма на обучение. Буквално преди минути обаче здравният министър заяви пред камерата на Посвета и у нас, че затягане на мерките в цялата страна няма да има, като според него трябва да се засили контрола по спазването на сега съществуващите мерки. Все пак днес се обсъжда на една мярка, която между другото действаше и при първата вълна на коронавируса, за да се въведе каква е тя, вижте. Цял следобед говорим, цял следобед обсъждаме. Няма да има нови мерки, освен тези, които са до момента. Единственото нещо, което обсъждаме да въведем, е зелен коридор за възрастните хора, за уязвимите групи сутрин, за ходене до магазините, защото считаме, че по този начин бихме запазили техният живот от излишни рискове. На този фон в момента 30% от всички легла в страната, които са предназначени за пациенти с коронавирус, вече са запълнени. Запълнени са и 20% от леглата в интензивните отделения. Каква картина на заразата в цялата страна беше очертана тази сутрин? Вижте в репортажа. Навлизаме в изключително сериозна фаза на епидемията в Република България. Констатацията и очакванията. И при спазване на досегашните мерки, но в начина по който ги спазваме, който не е задоволителен, няма проблем теоретически ние да достигнем нивата на Чехия и Белгия. Ние ще имаме над 10 000 новозаразени дневно и над 300 смъртни случая дневно. В София вече са разкрити 3000 легла за COVID пациенти. Заети към момента са 820. Пациенти, които не са потърсили първо личния си лекар, затрудняват работата на болниците. Ако личният лекар поеме отговорността и поеме лечението на леките пациенти буквално от първия ден, когато пациента потърси контакт с тях, до момента, когато те наистина имат нужда от лечение в болница, това нас много ще ни облекчи. Предпазни средства и медикаменти има за 6 месеца напред. Това уверение е получил премиерът от здравния министър в телефонен разговор от 3 часа тази нощ. Ако натискът продължава да се увеличава, ако разумът намалява, тези месеци ще се намалят. Следващата стъпка е цели болници да лекуват пациенти с COVID в София. Имаме и такава готовност. Тази готовност ще бъде приложена в момента, в който 50% от наличните легла на територията на областта бъдат запълнени с пациенти с COVID. От всички болнични легла в областта. За сега няма необходимост, както и намерения, хотели да се превръщат в полеви болници. Екипи на полицията ще помагат на столичната здравна инспекция за връчване на предписания на карантинирани.
Междувременно днес бяха доставени 1700 флакона ремдесивир. Очаква се през следващата седмица да пристигнат още 4300 флакона. Няма да има засилване на мерките. Трябва да се засили контрола, Милена Кирова, по темата COVID. За да овладеят вълната от коронавирус в съседна Гърция, обявяват триседмична блокада. Мярката влиза в сила от 6 часа сутринта на 7 ноември и ще е в сила до края на месеца. Отворени остават детските градини, основните училища, супермаркетите, аптеките и бензиностанциите. Затварят се средните училища, университетите, магазините, фризьорските салони, фитнесите, кафенетата и ресторантите. Придвижването на гражданите ще бъде възможно само по конкретен повод и предварително изпратен SMS. Кой ще бъде 46-тият президент на Съединените щати? Ден след вота този въпрос още няма отговор. Причината е в рекордния брой гласували – близо 160 милиона, 103 от които по пощата. По данни на CNN, Джо Байден запазва преднината си с 253 от необходимите 270 електорални гласа. Байден все повече се приближава към Белия дом. Доналд Тръмп неколкократно обяви и победа, но за сега има 213 гласа в своя подкрепа. Оспорваната надпревара изглежда е далеч от своята развръзка. Президентът-републиканец обяви победа в 23 щата, но демократите настояват, че победител ще има едва, когато и последният глас бъде преброен. Всички погледи сега са вперени в Пенсилвания, където Тръмп и Байден са с почти равни резултати. В Невада и Аляска се очаква броенето на гласовете по пощата да продължи още няколко дни, а в Джорджия, макар и прогнозите да са за победа на републиканците, още нищо не е приключило. В очакване на името на новия президент, хиляди американци излязоха на протести, както привърженици на Тръмп, така и на Байден. Бившият вице-президент направи среднощно изявление, в което намекна, че победата му предстои. Но за сега сигурно е само едно. Байден е кандидатът, за когото са гласували най-много хора в последните 120 години. Тръмп написа още няколко туита, които от социалната мрежа маркираха като потенциално подвеждащи. Търпение – думата, която описва тазгодишните избори за американски президент. Ден след вота, Белия дом няма нов стопанин и по всичко изглежда, че такъв може да не се появи до края на седмицата. Близо 70% – най-високата избирателна активност за последните 120 години. 160 милиона гласа, 103 милиона от тях по пощата. Това и фактът, че няколко щата ще приемат бюлетини, изпратени по пощата с клеймо 3 ноември, още 3 дни, неминуемо доведоха до забавяне на окончателния резултат. Тези избори родиха и друг рекорд. Джо Байден се очертава като кандидат-президента с най-много подкрепа от гражданите. За него са гласували 71 милиона и 500 хиляди. За сега. Без да прави категорични заявки, Байден намекна, че победата е близо. Вече е ясно, че печелим в достатъчно щати, за да достигнем необходимите 270 електорални гласа, които да ни осигурят победата в президентските избори. Не съм тук, за да обявя победа, но съм тук, за да кажа, че когато броенето приключи, вярваме, че ние ще сме победители. Все така, за победител се смята и Доналд Тръмп. Той спечели в ключови щати, като Тексас, Флорида и Охайо. Но този път може и поверието, че Охайо е щата предвестник за новия президент, да не се окаже вярно. Тръмп няколко пъти планира и отменя пресконференции, но пък продължи да публикува в Туитър обвинения в изборни измами. От щаба на републиканеца са завели повече от 40 дела. Настояват и за спиране на броенето на бюлетини в Пенсилвания, Джорджия, Уисконсин и Мичиган. Почти е сигурно, че последните два щата ще подкрепят Байден. Адвокатите ни поискаха достъп, но какво от това? Вредата върху избирателната система вече е нанесена, както и на самите президентски избори. Ето това трябва да обсъждаме. Обявихме победа в Пенсилвания, Джорджия и Северна Каролина. Навсякъде имаме огромна преднина. Ще обявим победа и в Мичиган, където има данни за изхвърлени големи количества бюлетини. Президентските избори задълбочиха още повече разделението сред американците. Митинги в подкрепа и на двамата кандидати имаше в поне 10 града. Но до очакваната ескалация на напрежението не се стигна. Или поне за сега. Икономиката в България ще се свие с 5,1% през тази година, докато в целия Европейски съюз с повече от 7% заради пандемията от коронавирус. Това се казва в есенните прогнози на Европейската комисия. България е единствената членка на общността, чийто дефицит няма да надвиши 3% от брутния вътрешен продукт. Според Еврокомисията, икономиката в Европа може да се върне към нивата от преди пандемията едва в края на 2022 година.
Още от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Европейската комисия прогнозира, че икономиката в Европа няма да се върне към нивата си от преди пандемията, преди края на 2022 година. За България Брюксел предвижда спад на брутния вътрешен продукт за тази година с 5,1%. До година се очаква нарастване с 2,6%, а през 2021 година с 3,7%. Премиерът Бойко Борисов написа във Фейсбук, че България е единствената страна в Съюза, чието дефицит не надвишава 3%. Икономическите последици от пандемията се различават значително в различните части на Европейския съюз. Възстановяването също ще бъде неравномерно. Пандемията може да се окаже по-тежка и да продължи по-дълго. В такъв случай през 2021 ще се наложат по-строги и продължителни ограничителни мерки, което води до по-нисък растеж и по-висока безработица и оставя по-дълбоки белези в корпоративния сектор. Като отворена икономика, европейската също ще бъде за сегната, ако световната икономика отслабне от по-дългата и тежка пандемия. Еврокомисията очаква фондът за възстановяване след коронавируса в размер на 750 милиарда евро, който е част от следващия 7-годишен бюджет, да се отрази положително на европейските икономики. Но за да започнат до година парите да текат към държавите, бюджетът и фондът за възстановяване трябва първо да бъдат одобрени от Съвета и от Европарламента. Германското председателство на Съвета на Европейския съюз и Европейският парламент постигнаха предварително съгласие. Получаването на средства от европейския бюджет е да се обвърже с върховенството на закона. Новото правило ще се прилага не само в случай на злоупотреба с евросредства, корупция или измами, а също и при системно нарушаване на основните ценности на Европейския съюз, които всички държави членки трябва да зачитат, като свобода, демокрация, равенство и зачитане на правата на човека, включително правата на малцинствата. Договорният компромис сега трябва да бъде одобрен и от парламента и съвета. Парламентът днес събра кворум и заработи при 121 регистрирани депутати. Поименна проверка показа, че напусналите групата на БСП подкрепят кворума. Този факт и извънредно внесените от тях предложения за промени в правилника на парламента предизвикаха скандал в залата. От БСП обвиниха ГЕРБ в купуване на кворум. Подробности от Десислава Маркова. Искането на напусналите БСП да имат право да правят декларации от трибуна ядоса БСП. Те поискаха точката да отпадне. Бяха прекъснати от председателя на парламента и обвиниха в липса на морално право. ГЕРБ поиска поименна проверка, БСП излязоха, а напусналите левицата подкрепиха кворума. Ние, групата депутати, определящи се като прогресивни социалисти, ще изпълним мандата си отговорно, определяме като политически безотговорно бойкотирането на нормалното функциониране на българския парламент. Последва лавина от критики от БСП и ДПС. Парче по парче да се сглоби поредната патерица на мнозинството в Народното събрание. С това решение те се превръщат и декларацията, която беше направена, се превръщат от в обикновени ничари. Говорите за покупка на народни представители, но трябва да ми отговорите, това отнес ли е? Не е ли това практика на ГЕРБ от самото създаване на ГЕРБ? Моля процедура да измениме на наименованието на точка първа. Нека да е проект за решение, кавички, удавник за сламка се хваща. Управляващите видяха в този скандал опит за решаване на вътрешнопартийни драми и неразбиране колко е сериозна ситуацията с пандемията. Вие продължавате да ухажвате коронавируса, все едно ще управлявате с него. А с него не може да се управлява. С ДПС може да се управлява. Но с коронавируса не може. Вие сте опасни в момента за цялото общество. ДПС предупреди ГЕРБ, че има последен шанс да свали доверието си от Караянчева. Те за пореден път я обвиниха, че не допуска в зала техен сигнал за несъответствие на член на ЦИК. Политическата оценка на това поведение се заключава в следните думи. Лъжа, наглост, арогантност. ДПС ще информират европейските институции за действията на шефа на парламента и че съставът на изборната комисия е незаконен. Ще поканят и международни наблюдатели на изборите. Протестиращите от отровното трио започнаха акция под надслов «Изтърканите обувки на 2 милиона българи». Протестиращи оставиха пред Министерския съвет стари обувки и хвърляха топки за тенис по сградата на със скандирания «Оставка».
След това блокираха за около час движението пред Министерски съвет. Протестиращите обясниха, че с акцията целят да напомнят на властта за българите, напуснали страната в търсене на по-добър живот. Това са маратонките на две от моите деца, които заминаха в чужбина да учат. Това са на големия син. Та и двамата, заминайки, бяха национални състезатели спортисти. Не дадаха да ги изхвърва. Сега е добър момент. Да има справедливост, да има почтенност, да не се слагат случайни хора на управляващи постове, които нищо не разбират от работата, която управляват, а да се издигат способните хора. Тогава ще започнат да се връщат. Три дни след кървавата атака в Виена, службите там нареждат пъзела. Видеодоказателства показват, че нападателят е действал сам. Австрийските власти признаха за пропуски в системата. Започва се разследване, защо е било пренебрегнато предупреждение на Братислава, че през лятото Куйтим Файзулай се опитал да купи незаконно оръжие от Словакия. Темата следи Биляна Бонева. Не бил на очи, държал се възпитано, бил приятен. Така описват нападателя съседите му от Виена. Беше невзрачен, не беше шумен, въобще не беше като младите хора, които вдигат страшна врява. Една възрастна съседка разказа, че веднъж той помогнал с турбите. Разследващите продължават да търсят какво са пропуснали службите, за да се превърне Куйтим от добро момче в убиец. Австрийският канцлер нарече решението Куйтим да бъде освободен от затвора предсрочно като много неправилно. Независимо, че той се е опитал да се присъедини към ислямска държава и е бил готов да се бие в чужди войни, нападателя е бил освободен по-рано от затвора. Той успешно е заблудил програмата за борба с радикализацията, в която работят много опитни и добре обучени специалисти. През октомври, при последното си посещение в Центъра за борба с радикализма, Куйтим заклеймил убийството на учителя по история във Франция. При обиска в дома на нападателя са открити много доказателства, че той никога не се е отказвал от радикалния ислям. Според един от най-известните имами в Австрия, проблема трябва да се търси в затворите. Затворите са огнища на радикализация. Предупреждавал съм за това и отново предупреждавам. Радикализацията е феномен, който трябва да се приема много сериозно. В австрийските затвори има 2000 затворници и един имам. В затворите има нужда от повече духовници. Мюсюлманин, син на имигранти от Турция, роден в Австрия. Микаил Юзен има огледална биография на тази на Куйтим. Атаката го превърна в герой по неволя. Той успя да спаси от изстрелите на Куйтим жена и ранен полицай. На финала на емисията напомняме, че тази вечер двата български отбора участници в турнира Лига Европа излизат за своите трети мачове в груповата фаза. Лудогорец е домакин на Тотнам от 19:55, а ЦСКА гостува на Young Boys от 22 часа. И двете срещи можете да гледате на живо по БНТ1, а футболното ни студио ще започне в 19 часа. По тази причина централната емисия посвети и у нас в 20 часа, може да гледате по БНТ4. Тази информация се разделяме. Приятна вечер. Започва предаването още от деня с Надя Обретено. До виждане.